Добър ден. Добър ден, как се казваш? Не? Bilmem. Yanna. Bir saat mi tıkanları? Yanna. Как се казваш? Tuvaletine harti. Как се казваш? Hayır bırakma yani o peç. Виж тук, как се казваш? Diyorum sana silkmeyeceğim. Baba güzel. Peçka yani oraya hayır silkmeyeceğim. Deli. Как се казваш, Елджан? Виж, тук има няколко хора. Как се казва ти? Söyle adını. Как се казваш? Hadi ben ne güzel videoyu yapım. Atacağım onu YouTube'a sonra canım sesle açık болтай. Сега дойдехме на едни хора. Отворите портата. Как че Елджан? Как се казваш? Не навътре. Как се казваш? Венета. Тоест, как се казва? Гошко. Майка ти как се казва? Ceylan. Сестра ти? Zara. Зара? се върши банята. Какво правиш? Чита книга. Учуваш ли на училище? Да. Класа. Първи клас си? Не, втори клас съм. Те ми чуват ли на училище? Не. Ти как се казваш, бе? Аз се казвам Ерджан. Майка ти как се казва? Енгибал? Не, ба. Как? Евинч. Баща ти Енгибал се казва. Да. Брат ти как се казва? Еген. Еген? Елсин? Я. Да. Елсин. Я пити сега малко. Баба ти как се казва? Кяфяна. На български. Баба Кяфия. Да. То дядо ти как се казва? Дядо е Юп. Дядо Еп. Да. Лелия ти как се казва? Ama böyle şeyler konuşma bana ama. Ти как се казваш, мамалка? Кайси ми то? Назар ли се казваш? Да. Sen de Cani Dostati nereden söyle? Dediğinden de stati. Права имаш и пордади. Какво имаш? Крави. Крави, да има проститутката. Ти какво правиш, малудо? Нищо. Четях книга, а ви дойдох тук да поиграя. Ти виж какъв топло е, ти чете с... Ти 14 градуса. 14 градуса топло, аз какво да правя? Скучно ми е. Скучно те? Да. Ти какво правиш тук? Дишина, ти дища ти? Нещо тук сядам и